Здравейте, ютубъри, аз съм Black Hacker и това е приятелят ми Грайгар. И днес ще снимаме в Orientcraft и ще покажем ларповете. Само да си оправя това. Първият ларп, който ще покажем е ларп Enchant. Всички ларпове са на спална, няма смисъл. Така ли? Окей. Да, ларп Enchant. Другите ларпове са Fish. Момент, клипа май ще е малко. Ето виж, ето го ларп шоп. Ето това е. Добре, сега ще го покажем. Ето това е ларп шоп. Ларп Fish, тук имаш риболов. Ларп PvP End, биеш се на PvP в края, според мен. Понеже не съм бил скоро в това. Не съм бил скоро в това. По-скоро не съм бил в сървъра. Да. Тук това е Warp PvP End, Warp PvP. Чайте, че мега админа и ти ми пишеш, ако се чудиш кой ми пише по това време на клипа. Да, това е PvP-то, тук си е затворено, май. Не е затворено. Warp Ranks GS. SMS там пращаш SMS-и, трейд. После ще го покажа, че има бая ларпове. Ти вика, че трейд е сватба. Обърках се, да. Я ли обясни на ютубърите какво е трейд? Те сигурно знаят на 100%. Трейд е... примерно някаква стаечка, има два плешър плейта. И ти и твои приятели, като влезете в тази стаечка, тези плешър плейта активират писани, те писани се затворят. И примерно ако ти имаш торчове и твой приятел иска торчове, ти просто не додаваш. Да. Сега тук ще покажем, това е Warp Trade. Ела, ето тук. Да. Тук сега това се затваря. И си мятаме айтеми. Да, мяташ айтеми. Warp SMS там дет плащаш, Warp XP. Какво беше? Опа, момент. Warp XP, Warp Nether там си в нопа. PS Shop, Value я един Warp PS Shop. И фрито е също така важно, евентите си ги знаете там. Евенти, дет фърлят айтами. Warp Free. Няма да покажем всичко, ако гледате клипа. Се извинявам за това, че е такова, че... Извинявам се, че не мога да покажа всички ларпове. Показвам ги набързо. Кой е ларп остана? Айде да покажем Warp Nether. Info. И мисля това да е клипът. Съжалявам, че не успях да го направя много голям. И ето го тук Warp Info. Обясняват. Аре, идва Грайгар. И... Ами, защото нямам достатъчно памет в компа. Даже... Ама не си на Warp Info. Тук съм, бе. Мене виждаш ли ме? Да, ето, виж ли? Добре, ела тук, аз не те виждам, но нищо. Цъкаме F5. Това бяхме Black Hacker и приятелят ми Грайгар. YouTube аккаунта му е Cool Gaming, ще го пратя в описанието. Не забравяйте да лайквате клипа, да се абонирате, да влезете в сервера. Това беше от нас и до скоро.